Да ви споделя нещо, за което си размишлявах. Когато учих болен терапия, нашия преподавател каза, че всички колеги, които започват да учат болен терапия, независимо какво са практикували преди това, като масажи, кинезитерапия и така нататък, малко по малко изоставят всичко друго и започват да се занимават само с болен. Тогава ми стана чудно, защото в крайна сметка толкова години, примерно, някой е посветил на това да се е обучавал в нещо. И сега едва започвам да разбирам всъщност какво е искал да каже. Болен терапията е толкова съвършен метод, с толкова малко се постигат толкова невероятни резултати, че няма нужда от друго. Да, другото е инструмент, който можеш да добавиш, за да можеш да постигнеш по-бърз ефект, по-пълен ефект, ако желаеш, но всъщност не е необходимо дори, защото болен терапията е достатъчна като терапия. И всъщност сега разбирам какво е искал да каже. Това е уникален метод, невероятен, който ни дава всички възможности. И най-интересното е, че с една процедура ние повлияваме толкова много зони и толкова много ефекти имаме, че просто понякога даже не можем да разберем колко съвършено е това тяло и какви невероятни възможности крие в себе си за самолечение и саморегулиране. Повярвайте във вашето тяло и в това, че всичко е във вас в действителност. Повярвайте, че това, което правите за тялото си е най-доброто, давайки му болен терапия, вие му давате наистина най-доброто, което може да му дадете, като грижа и любов. Болен терапията е необходима на всеки, независимо дали е здрав или болен организъм, защото здрав, какво означава здрав в крайна сметка и кой е здрав в наше време, но според нашето разбиране, здрав, също има нужда от помощ за изчистване, за детоксикиране, за отпускане дори. Така че болен терапията е най-добрият подарък, който можете да направите за себе си или за хората, които обичате. До скоро!